Така, има още много, които трябва да се снима и да се обяснява и да се говори. Иначе там съм докаран, че наистина хапна доста от храната на кучето. Обаче, това, внимайте, някой пак да не си позволява да използва канала. Вашия канал, да. Вашия канал. Това е Y буквичката. Да го използва и се опитва да манавира в сценарии. В чужди филми не ми се играе. Знаете, аз определям кои са ми филмите. И ги знаете прекрасно, всичките. Така че вървя по среден път. Стига бавихте, стига пречехте. И стига, тук виждам усмивания. Да, доста се смуква от предварително, което е добре. Виждам го и по панорама, виждам го навсякъде. Виждам, че религиозната част от нещата, която си. Ясно ви е, че е наука. Самите вас. Вие е ясно как стоят нещата. Че обяснявам на разбираем език и някакви усмивания на конкретно тази част. Добре, правете го, няма проблем. Но въпросът е, не ме вкарвайте във вашите си филми, който както иска да разглежда нещата, който не му. Аз знам в обществото как се държа. Няма страшно. Винаги мога да кажа, че подготвям книга, че си записваме и така да не забравя. Не е проблем. Хората, които са наясно какво говоря, ни ми е необходимо. Нито да се устреляме, нито да се прикриваме. Но това са важни моменти, които трябва също да бъдат изяснени, така че цялата истина, ето тя, цялата. Всичко може да бъде изяснено перфектно. И какво и как работи магията, как се случва това аватарстване, как то си е в стълба, как те трите спирали, за които ви обяснях, също функционират. Науката оттам и религията по средата между нещата, как са обвързвани, дори те царици започвани от най-долу до най-горе, през аватарската стълбичка, как се излиза от планетата и се мина през тунелите, червените дупки материално през Вселената и там се докосваме до много други цивилизации и прочее. Колкото и да го усмивате, лесно може да ви се покаже. Но как си решите?